Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с подкаста Духовни полета. Здравейте! Наш гост днес е избраният за втори мандат декан на Богословския факултет, доцент доктор Ивайло Найденов. Добре дошли! Благодаря! Първо, честито за избора отново за декан на Богословския факултет. Вашите два мандата са свързани с около годишнината, всъщност 100-годишнината на Богословския факултет и на Богословската наука в България. Как факултета отбеляза тази годишнина? Ами така се случи, да. Единият, първият мандат приключи тази година, точно в момента, в които имахме мероприятия, свързани с 100-годишнината, започна и вторият мандат. Аз не мога да кажа как се справяме и какво се случва, защото това е първата 100-годишнина на факултета и няма такъв опит извървян, такъв път извървян до сега, но като цяло се опитахме да разделим годината на две, имайки предвид и мандатите, имайки предвид и това, че през летния период живота академичният е на стендбай. И се опитахме в първата част на годината да отразим исторически това, което се е случило, т.е. да се спомним историята на факултета. Затова и през месец март направихме това тържество, в което отчетохме деня, в който всъщност е бил първият факултетен съвет, и деня, в който се възприемаме като рожден ден на Богословския факултет. За втората част на годината оставихме, естествено, в навечерието на празника, посветен на нашия патрон св. Климент Охридски, оставихме темата какво правим сега и какво искаме да правим. Тоест, какво се случва в момента в Богословския факултет и какви са перспективите пред Богословския факултет. И в този смисъл тук акцентът ще падне повече върху една научна конференция, която сме поканили партньорски факултети от цяла Европа, с които работим, с които споделяме опит. И така ще може в рамките на тази конференция, в някои работни панела, да си говорим за диалога, да си говорим за канона, да си говорим за ересите, да си говорим за постиженията на съвременното богословие. Така че това предстои за месец ноември. А до тогава, понеже говорим за настоящето, всяка една от катедрите ще представи в определен ден тази 100-годишна история. При някои катедри тя е наистина 100 години, при други е по-кратка, но това, което е постигнато до сега, е най-вече какво правим в момента в тези катедри. Така че това е горе-долу програмата за тази 100-годишнина. Към нея, като прибавим и освещаването или обновлението на Парактиса с новите стенописи, към нея прибавим и 25-годишната на библиотека Библика. Това е едно звено на факултета, което, както вече показа, 25 години функционира. Но всичко го правим под общия празник на 100-годишнината. Междувременно вършим всичко останало, което се полага, като начало на учебната година, начало на учебната година с магистрите. И тук още нещо, филиала в Бургас. Миналата седмица там приключиха събеседванията с кандидатите за магистри. С голяма радост може да споделим, че в видителния модул има 11 кандидата и лекциите започват на 20 октомври там. Тоест, това начинание, колкото и плахо да е в Бургас, все пак показа един добър резултат. Само ще спомена, че има специалности, които не можаха да реализират никакви програми. Всъщност, другия голям факултет, който се представя там в НОИ, той успя да набере малко повече кандидат студенти от нас, просто защото имат и бакалавърска програма. Така че ние сме доволни от резултатите в Бургас. Това е предизвикателство чисто в преподавателски план. А всичко друго трябва да свършим през месец ноември тук в факултета. А как си обяснявате този интерес в бургаския филиал към богословския факултет и към богословието? Тоест имат ли хората явно някаква нужда да учат за вярата? Аз смятам, че определено на всяко място в България хората имат необходимост и потребност. Избора Бургас не е наш. Избора Бургас е на Софийския университет. Там решиха да открият филиал, най-източната точка, най-отдалечената точка. Софийския университет е доста консервативна организация и в този смисъл до сега в историята си
почти няма такъв тип инициативи. Изграждането на филиали имало е на времето в Благоевград, но това е много доста стара история. Така че сега в Бургас е нещо ново и когато го започнахме, то започна доста отдавна, между другото, като идея. Мисля, че 17-18 година, после преди COVID-а, различни правителства се сменяха, беше осуетено отварянето на филиала. Сега вече е факт. Но това стана най-вече със желанието на местните хора, в лицето на кмета Димитър Николов и цялата администрация, със съдействието на църковните хора, свещениците, които всеки един от тях към Енорийския храм е изградил център за обучение. И не на последно място и с нашето желание, като благослови да отидем на едно друго място, да изпълним мисията си в крайна сметка, защото където и да ходим, каквото и да правим, в ушите ни кънтят думите на Спасителя, идете научете всички народи, казали чрез устата на св. Евангелист Матей. И тази заръка няма как ние, богословите, трябва да си съобразяваме с нея. Така че дъртище е в Бургас, в Якоруда, в Арчар, няма никакво значение. Ние отиваме там, където хората имат желание. А тук определено хората имаха това желание. Интересна аудитория се оформи от хора, които са вече реализирани. Ние говорим за хора с утвърдени професии, дори професори имаме между студентите. Така че тук не става дума за търсене на дипломата или на някаква квалификация. По-скоро става дума наистина за отговор на лични въпроси, които човек, особено в една определена възраст, почва да се задава. Затова и нашите магистри са всъщност почти всички в една зрява възраст. Тогава идват в Богословския факултет. Искам да ви попитам, ако сега пред вас има една аудитория от 12-класници, които се колебаят, чували са за богословието, но така, може би не са напълно решени, тъй като това е една непозната материя за ученика. Какво бихте им казали? Дали може човек без познание в тази сфера да кандидатства и да запише бакалавърската степен? Ние от доста години свикнахме при нас да идват хора, които не са запознати с тази сфера. Ако през така начин романтичен период на Богословския факултет 90-те години в курсовете имаше по средно 20-30-40% семинаристи, които водиха курса, които даваха облика на курса, в момента това не е така. Ние имаме по един-двама семинаристи. Тоест голямата част от аудиторията не е въцърковена. Или ако е, това е от семейството, от духовния наставник, който се черкува и така нататък. Тоест, ние наистина имаме срещу нас хора, които са бяла дъска, на която започваме да пишем. Което пък изисква от нас една много осъзната отговорност какво правим. Наред с това вече трябва да преосмислим и начините на преподаване. Трябва да преосмислим методи, програми. Всъщност това, което отчитаме ежегодно като риск, ще избягам малко от въпроса, но ще се върна, не съм го забравил, е, че пред нас идват студенти, които много често не можем да задържим. И си питаме защо. Вероятно не са за това място. Един от най-простите отговори, с който всъщност ние избягваме от проблема. Но не, нали, дали проблема не е в нас. И въпросът ви, 12 годишни деца, да, такива е бакалавърския план. Тези деца не са чували много често за Бог. И тук е от години наред го говоря това, че ако ние не започнем с това, че Бог е любов, а почнем с това, че Бог е страх, хората сме ги загубили. Просто защото се страхуваме от прекалено много неща. Ние имаме недостиг на любов. Ако на едни хора им обещаеш, че това е място, където ще срещнат любовта, младше, онази голямата, с голямото лъ, и че ще се опиташ да им помогнеш да общуват с Бога, чрез молитва, чрез църковен живот, чрез познанието, което ще придобият, смятам, че бихме могли някаква част от тези деца да ги приобщим към нас. Но има деца, с които нещата биха се случили по-трудно. И то е ясно и е видимо. Класическата тема с насилието и с агресията. Такъв тип млади хора трудно биха разбрали богословие в факултет. Вие вече започнахте лекции. Как са тази годишните бакалаври? Сред тях, отново, както споменахте, при магистрите много различен профила,
Тук има ли така по, нещо по-обединяващо или отново е това лично търсене? По принцип, голям е разлика между бакалаври и магистри, това трябва да си го кажем. Бакалаврите обикновено са децата завършили 12-ти клас, младите хора, които идват през, но не винаги, не задължително, има и по-възрастни. Има и много често и принципа миньор е моят татко, миньор ще съм аз, т.е. свещенически деца, което е много добре. Но тези деца и тези млади хора, при тях основният проблем е, че те са по различен начин въцърковени. И когато общуваш с тях, трябва да се образиш, че има някои, които са доста наясно с нещата и такива, които дори не знаят, че изписваме Бог с главно Б, нали? И тук е всъщност това умение, или както би казал добрия български футболист Дан Чолечков, онзи усят, който му трябва на човека да стигне точно до всички едновременно. Дали ще свали нивото, дали ще говори по-образно, дали всякакви варианти има. Но всъщност трудното е да стигнеш до всички едновременно по един и същи начин. И това вероятно не се постига толкова лесно и още не в първата година. Но с течение на времето в Богословския факултет това е различното. Може би, че студентите живеят много добре като общност. Това, към това ги води и богослужебния начин на живота и работата по групи. Ако щете това, че сме в една сграда на едно място, ако щете това, че дори другите ни гледат с малко по-различно око, ни кара ние да образуваме ние общности и студентите се чувстват комфортно в тези общности, особено такива, които преди това им е липсвало това нещо. Но така или иначе с бакалаврите е малко по-трудно. И не на последно място, защото те никой не са чували богословие преди това в училище. Имаме един случай от нашите студентски години, с които се така шегуваме и разказваме като виц, но наш колега влиза в армията след следването в Богословския факултет и на специалността написал теология и старшината го извикаме и му казваме: Чавдаров, геология се пише с Г, не с Т. Нали? Старшината не знае, че има думата теология. А откъде да знаят тези млади хора, които сега първа прохожат в училище или в университет? Така че това, че те не знаят думата теология, ги довежда до нас, при нас в едно особено състояние, което от една страна може да се използва като на ново начало, от друга страна обаче ни затруднява, защото на различно ниво. Това, което помага определено е, че в богословието има дисциплини, които са исторически, езиковедски и така нататък. Там вече ние почваме да се дърпаме от ресурса, който те носят от средните учебни заведения. Така че опитваме се по този начин да работим. При магистрите, там отиваме към този другия вариант, който човекът реализирал се, извърви своя път професионален, в един момент почва да се задава въпроси, на които не може сам да си отговори. По една или друга причина. Професор Вълчанов, Бог да го прости, казваше: търсещи духове. Има такъв тип хора, които търсят. И за тях всъщност магистърските програми са едно добро място, където зависимо от своето търсене, те могат и да намерят нещо. Да, вие ръководите и докторанти. Какви са техните търсения? Кои теми сега интересуват хората, които искат да се задълбочат малко повече в старозаветните дисциплини? Смея се, защото аз дълго години нямах докторант. И явно бяха ми много високи, или са ми много високи изискванията. Но сега, слава Богу, имам трима човека, които се обучават, например, в докторския учебен план. Докторантурата на времето беше нещо много екзотично. Знаете, че казваха само тази титла или само това звание се пише на гроба. Само доктор. И той беше признато навсякъде. Или е признато навсякъде. С течение на времето, с реализацията на тази тристепенна форма на обучение, бакалавър, магистър, доктор, докторантурата стана някакси естествен завършик на висшето образование. И вече наистина много хора дръзват да се занимават или да се запишат и да следват докторантура. Обучението е 3 годишно и никак не е леко, т.е. съпъсвано с много изпити и най-вече най-трудното, което е писането на докторската теза.
Някои от тях имат тази подготовка, когато са писали магистърска теза в магистърския курс, но някои, които от поколения, които не са писали магистърски тези, нямате тази подготовка. Така че трудно е на докторантите. Успеваемостта вчера, абсолютно пресна информация, бяхме в университета, имахме среща на деканите. В Софийския университет успеваемостта на докторантите е около 60%, което е много високо. В сравнение с провинциалните университети, където е 20%. Тоест, на всеки 10, 6 завършват успешно. Това успешно завършване минава преди много дълъг път. Въпросът беше какви са темите. Темата за дисертация, формулирането на тема дисертация е доста сложно нещо. По проста причина, че ние с годините сме имали малко по-различна представа от дисертацията като жанр, научен жанр. И ако навремето се е търсило една всеобхватност на проблема, всъщност дисертацията представлява едно изследване на един малък проблем, но в дълбочина. Доктор или кандидат, докторът още не е истинския научен работник, който може да си позволи да пише монографии, да прави съпоставки, изследвания. Той се занимава с един малък проблем. Но този малък проблем трябва да бъде основно обработен със съответните хипотези, изводи, заключения и прочее, неща, които се изискват от дисертационното съчинение. Колегите избират различни теми. Естествено, има такива, които са много актуални, като биоетичните. Те са безспорни. Дори в някои от православните църкви този тип дисертации се събират и се издават от името на църквата като един наръчник, както е в Румънската църква. При нас имаме много хора, които написаха такъв тип дисертации. В областта на библистиката е по-трудничко, защото тук става дума за работа със свещения текст. Работа със свещения текст изисква познание в областта на така наречените свещени езици, филология сакра. Или това са еврейски, гръцки, латински език. И в този смисъл, първо, затова няма и толкова голям наплив на хора, и второ, който работи в тази област, се съобразява с тези всички изисквания в едно съчинение, което занимава с конкретен текст. Така че при нас нямаме кой знае какво непресно. Има много сериозно многообразие от теми, но поради малкото студенти, които или малкото докторанти, които са, избираме теми, които са наистина важни, чието изследвания после могат да бъдат помощ за извършването, за осъществяването на учебните програми. Затова се опитваме, а зависимо от това, откъде идва колегата, дали е семинарист, дали идва от светско учебно заведение, дали е в областта на изкуството, ние се опитваме тези хора да ги насочим в подходящата посока. При мен има един докторант, който е свещеник, отец Борис. Той взе тема за свещенството почина Мелхиседеков. Една тема, която безспорно е много интересна и отваря много въпроси други. Така че той избра тази тема, която на мен никак не ми е лесно като научен ръководител, защото трябва наред с него да работя и аз да се усъвършенствам. Но така, другата тема, която е при мен е за, понеже през годините се натъкнах на един много интересен феномен, имаше едно решение на Светия Синод, че се вдига благословията от някой. И аз си задал въпроса, как се вдига благословия, т.е. кой как си представя вдигането на благословията. Т.е. знаем как се дава благословия, но аз не съм присъствал на демонтаж на благословия един вид. И другата дисертация е точно такава, да видим да проследим историята на благословията в Стария Завет, защото там благословията и проклятието вървят ръка за ръка, за да влезем в църквата, да видим как днес е. Така че търсим такъв тип теми. Естествено, трябва проблема да е малък и един, но при условие, че имаш трима докторанти в едно поколение горе-долу, то пък трябва да са и теми, които да по-големи полета все пак да разкриват пред този, който би прочел това, защото представете си 50 старозаветни книги, ние сме трима старозаветници, пада се средно по 13, не повече са книги на човек, по 17 книги, няма как в нашия живот да ги разработим тези въпроси. Така че опитваме се малки темички, но същевременно да са теми, които са интересни и да приобщават към себе си и други, да ги наречем пропедевтични въпроси, други по-малки темички. Не е лесна работа, но се опитваме. Много е интересно как човек като влезе в библиотеката и види всъщност колко все пак много е писано по различни богословски теми и остава с впечатлението, че няма какво ново
толкова да се даде и да се каже, а всъщност, ако се зарови още по-дълбоко в нещата, забеляза, че има много такава земя непрокопана. Много е. 100 години богословия, смятайте го по, да речем, 3 поколения. Всяко поколение в една определена специалност, специалности са много, или айде дисциплини са много, богословския факултет, да има 2-3 титуляра, тези 100 години има буквално една шепа хора. А темите и проблемите са много стари теми и проблеми, а да не говорим всичко това, което идва днес на дневен ред. Защото в крайна сметка свещеното писание подлежи постоянно на една актуализация или акомодация, ако искате. Тоест на едно постоянно приспособяване към живота, който ние водим днес. Не забравяйте, че има една книга в Библията, която се казва Второзаконие. Тоест, закона вече е бил неприложим към обстоятелствата и затова се налага едно повтаряне на закона вече с оглед на новата ситуация. Това нещо със свещеното писание го преживяваме постоянно. Тоест, ние постоянно имаме една необходимост да актуализираме казаното и да го видим как изглежда днес. Така че в библистиката категорично имаме поле за изява колкото искаме. Нали? За другите науки, за другите дисциплини е същото. Която и да хванем, историята ни е постоянно за историка вчера вече е история. И всичко, което се случва в новата история на Православна църква, не е изследвано достатъчно и не е разгледано достатъчно, така че има достатъчно. Систематиката, всички биоетични проблеми, диалога с другите, ислям, юдаизъм, особено в нашия факултет, където предлагаме и такъв тип сравнително религиознание, за нас това е един огромно отворен портал, през който ние тепърво трябва да минаваме и то да минаваме с много хора. Защото ние няма как да живеем в едно мултикулти общество, а същевременно да не познаваме другия. Какво да му кажем на празник, защо празнува, защо почивате, каквото и да вземете. Тоест ние във всяка, за практическото богословие пък да не говорим, че там знаете много век как постоянно се раждат и нови практики, къде добри, къде не толкова добри, как се да се използват тези практики и в изкуството. Тоест, цялото ни богословие пред него стои тази възможност за постоянна актуализация, за постоянно подкриване на нови теми и същевременно за добро изучаване на историята, за да може да знаем къде тръгваме, какво правим. А предизвикателствата на времето, как вие като богослов и въобще във факултета, как да отговорим на тези предизвикателства, които днес застават пред нас като общество? Било проблеми с ценностна система, промяна в ценностна система, било тази агресия, която се наблюдава в обществото или другите типи проблеми, с които ежедневно се сблъскваме и то даже в последните, може би, 5 години на гъсто така не се събраха проблеми. 5:50 да кажат и пак няма да сбъркаме. Нещата не са по-различни, те са си такива, каквито са. Просто обществото наистина се променя. Сега трудно се дава рецепта за такова нещо. Просто живеем в такова общество и то е такова, каквото е. Ние не можем да си избираме обществото, в което да живеем. От тук нататък почваме да се оглеждаме и да виждаме кои са унази, коя е унази превенция, която може да правим, защото което се е случило, се е случило. Ние имаме едно поколение, метафорично казано поколението на изхода от Египет, нали? Както евреите излизат от Египет и страдат в пустинята, но в крайна сметка никой не влиза в обетованата земя от това поколение. Т.е. едно поколение, което е закърмено с едни погрешни представи, с едни погрешни преживявания, вероятно с някакви странни емоции. Ние сме в този период, който това поколение трябва да отмине. Значи, годините на социализма, реален, нереален, напреднал, какъвто и да е, са оставили много сериозен отпечатък върху нашето общество и както виждате, не само нашето, всички други така начини социалистически страни. В този смисъл ние трябва да го извървим това нещо. Да се дадем ясна точна сметка какво се е случвало. Защото сега много модерно, последно време политиците, политолозите говорят за всеки си има своя разказ. Нека този разказ обаче да си го приказваме и да стигнем до едно мнение, до къде сме стигнали. Защото този разказ звучи много различно в устата на различни хора от това общество нашето.
И в момента, до момента, в който ние нямаме еднаква оценка на това какво се е случило и еднаква представа какво искаме да се случи, то нещата с ценностна система винаги ще объркам. Защото тя е най-съща ценностна система. Ценностите на Христос не са се променили. Ние се опитваме да ги променим. А какво значи да промениш ценната система на един свят, който съществува 2000 години? Това определено е, според мен, е пълно безумие, като начинание имам предвид. Така че, може би наистина утвърждаване на тези ценности, преосмислене на тези ценности, преосмислене на приоритетите в нашето общество и в нашия живот. Няма го семейството, няма я църквата, училището се занимава с доста неща, които не са приоритет на училището, последната дивотия, която чух, че директорите ще да и получават списъци на наркопасиорите ни. Сега представете за какво говорим вече. Така че нещо тотално там е мръдно по трасето и ние трябва да вкараме нещата в нормалните колоси. Как би могло да стане това? Ами, ще ви кажа, че аз самия преживях един катарзис по отношение на представите ми за религиозното обучение. Аз преди 20 години заявявах, че религиозно обучение в училище не може да има. Така ми беше представата. Въпреки, че съм човек, който е закърмен с първото неделно училище в България, в Калофер, сестра Валентина и баща ми, Бог да ги прости, те направиха първото, или може би едно от първите неделно училище, да не абсолютизирам, но аз знам какво представлява неделно училище. Знам как се преподаваше религия тогава в Обединена Германия, в така начените стари източни области. И виждах, че там модела не върви добре. Неделното училище върви по много различен начин. И аз вярвах в този модел. Проблемът е, че явно църквата нямаше сила да захрани такъв един модел. И затова и с толкова енергия работихме последните години, каза го и на министър на образованието, защото обикновено държавата ни казваше, добре, ако искате религиозното обучение в училище, заповядайте, ама ви нямате ресурс. Нямате учебници, нямате преподаватели, нямате база, нямате подкрепата на църквата, така. Всичко това се промени доста последните 15 години и аз се наложи да дам една статистика на връзка с 100 годишната. Ние имаме 6000 студента обучени от 90 години до сега. Всички тези излизат с правоспособност учител по религия. Тоест ние имаме минимум 6000, окей, за някое време то е отминало, така нататък, но имаме достатъчна бройка. Освен това, последните години, чрез програмите на МОН ние успяхме да обучим още няколко, спокойно мога да кажа стотици, защото са около 6 години. Добре, окей, може би 200 учители по програмата след дипломна квалификация. Или квалификация, пък другата програма беше мотивирани учители. Няма значение, но ние продължаваме да бълваме учители, буквално бълваме, защото магистърските програми, религия, образование също. Наред с това имаме учебниците на Светия Свят, като всички ние се потрудихме, кой като рецензент, кой като автор, да са факт. И освен това вече има и откровен интерес на родители. Тоест, онези предпоставки, които ги нямаше преди 20 години, и когато аз бях песимист, че това може да се стане, сега вече не са така, реалностите са други. Така че, може би наистина е хубаво да помислим да започнем разговор от начало. Защото ако държавата тогава е казала, нямате ресурса, дали сега какво ще ни каже? Може да имаме отново някакъв недостиг, някаква липса, но да видим коя е тя, за да може да се заедно да го направим. Защото в крайна сметка тази превенция, почвайки през религиозното обучение, ще доведе до познаването или усещането на децата за любов, за добро, за зло, респективно, за красиво и грозно, където и да го погледнете. И това ще даде някакви плодове през следващото поколение. Затова казах, че сега нещата са такива, каквито са. Но ние трябва да погледнем една идея напред. Нашите деца, нашите внуци, какво искат да учат, как ще го учат, учителите към тях и така нататък. Но толкова много време се говори за въвеждане на вероучението и на религия православие, религия ислам, религия юдеизъм. А в училище обещават се от политици неща. Винаги има зелена светлина за такъв тип диалог, но някак си не се достига, нали, провеждат се срещи, било с митрополитите от Светия Синод, на ниво образователни институции и после нищо не следва от това. Според вас на какво се дължи това нереализиране реално? Защото всички казват, съгласни сме, хубаво е, но нищо
след това не следва? Значи, според мен е комплексно в България, нещата не се случват, защото няма преемственост. Значи, срещате се с един политик или министър, той обещава едно нещо, след 3 месеца той слиза от престола, на него идва друг, той обещава следващото нещо и това не се случва. Това трябва да стане държавна политика и тя трябва да бъде заложена като стратегия на тая държава. Тоест, ние трябва да кажем, ние искаме в рамките от 20-та до 40-та година в България да се изгради едно общество, което да е запознато с, да ги начнем, религиозните ценности, защото, пак повтарям, ние имаме и наши братя, които са мюсюлмани, юдеи и така нататък. И когато това е цел на всички ни, то тогава министра Хикс, който наследява министра Игрек, ще трябва да се съобрази с решенията, които са взети преди това. Такава преемственост няма. Не само по отношение на вероучението, ние такава преемственост нямаме, дори ако щете в областта на образованието като цяло. Гледам какво се случва в Софийския университет, ние постоянно се сблъскваме с проблеми, които са наследени от предишно ръководство, защото някой обещава нещо. Липсата на преемственост е голям проблем. И ако той не се осъзнае, ние винаги ще се лутаме по пътищата, без да знаем точно на къде отиваме. Защото зелената светлина, тя може да свети срещу тебе зелено, на другия свет е червено обаче. На другия светофар може да е обратно. И следят този разнобой и тези кръстопътчета, на които взимаме и избираме някакви посоки, те не ни водят по правия път. Мисля, че крайно време е да се помисли върху една наистина стратегия. Аз не съм и нямаме тази възможност, нямаме тези пълномощия да дързам дори да си мисля ние да правим нещо, но ние можем в лицето на Софийския университет, Богословския факултет, ние винаги бихме съдействали за това да се изгради такъв тип концепция. А сега, ако се върнем на темата за годишната на факултета, един немалък период от тази история на факултета минава в социалистическа България. Период, който оказва много силно влияние върху цялото общество, както вие казахте. Освен всички неща, които комунизма дава, взима и така нататък, атеизма, който той носи, оставя също голям белег върху хората. Как преподавателите, които са били във факултета, защото сега покрай годишнината излязаха много документи, бяха публикувани във Фейсбук дори на преподаватели от Богословския факултет, които са били екстрадирани, премествани от техните домове, по някакъв начин тормозени от властта. Как тези преподаватели са успели да съхранят все пак и да запазят богословското образование и наука? Това е много сложен въпрос. Имам свой отговор, който не би го казал обществено, защото ще е много краен. Аз се опитвам да наблюдавам процесите в църквата и това, което ми прави впечатление, че след смъртта на патриарх Кирил, някак си всички тези неща, за които говорите вие, се умножават. Тоест, там някъде църквата загубва възможността да пази своите си. На какво се дължи, имам отговор, но пак казвам, няма да го споделя с вашите зрители и слушатели. Болна тема, защото няма нужда да гледам надалеч по този въпрос. Нашето семейство беше екстрадирано на времето или имаше заповед за екстрадиране. Баща ми хвърли кръста на Богоявление 76-та година и понеже другия Живков беше в Калофер и хората не отидаха да посещат Живков, а отидаха да хванат кръста, това беше повод за партийните функционери да искат екстрадацията на баща ми. Не знам, аз мисля, че такива неща правят вярващи хора по-силни. Това е правило нашите предшественици по-силни. Дядо Партени са го разказвали от сутрин до вечер, за да нощно време не са му давали да спи. А той е ходил на други ден и служил в света литургия, където трябва да бъде. Нашите предшественици, сега аз не мога да съдя и не знам кой до каква степен е останал силен и кой до каква степен в името на нещо е направил някакъв компромис. Това е техният отговор, който те ще си дават някъде.
Но това е трудна тема и аз не смятам, че ние можем да съдим по някакъв начин. Безспорно, те са свършили много работа. Моите предшественици са много плодовити, и професор Пеперов, и професор Марковски, и отец Шиваров. Всеки от тях е работил в различна среда, с различни възможности. Но така или иначе, как да кажа, ние имаме късмета да се възползваме от техните трудове. Какви са били техните грешки, които безспорно са съществували, са били. Не смятам, че трябва да се съсредоточаваме върху тях. Съществува фолклорен израз от живота на факултета, който казва, че те били толкова велики, че на раменете им да стъпим пак ще по-ниски от тях. Сега, винаги има и леко митологизиране на тези неща. Ясно е авторитета на стария професор и прочие. Преди години имаше критика от Светия Синод, че малко се работи в Богословския факултет. Аз трябва да ви кажа, че това, което се издава в Богословския факултет в момента, е в много пъти повече от това, което се е правило тогава. Другия въпрос е, че тогава има ограничения колко могат да издават, колко могат да пишат и така нататък и така нататък. Сега пък тези ограничения съществуват, но чисто финансово никак не е лесно да се публикува и да се издава. Но така е, че това, което днес Богословския факултет, и това е нашата идея в време на 100 годишната, четирите катедри в 4 удобни момента да представят това, което продукцията си един вид, ще видите, че в пъти повече от предишната. В пъти по-трудно е да се пише и днес, защото конкуренцията е много по-голяма. Европейската наука е много напред. Тоест, ние обикновено дефинираме или обобщаваме нашите научни постижения като съобразяване с традицията и същевременно отчитането на най-новите резултати на науката. И това никак не е лесно, защото традицията ни от една страна е доста консервативна, от друга страна имаше и нови резултати, които показват се нови различни неща. Така че нас ни е трудно, но се опитваме да даваме нещо. Но това нещо не би било нищо, ако не бяха преподавателите, професорите преди нас. Ние имаме безспорно курсове, които няма според мен на колега, който би могъл да ги направи наново. Толкова са обширни. И си представете с какъв тип техника са правени тогава. Библейската археология на професор Марковски, патрологията на професор Цоневски. Това са... Ние не можем да ги преиздадем, пък камо ли да напишем нещо такова. Така че хвала на тези. Но има неща, с които си гордея, има неща, с които може да... които може да премълчаваме. Айде, да кажа по-така. Да, че те прекъсвам, извинявай, но питах ви за този период, защото някак си, когато говорим за вероучението, за желание или нежеланието да се въведе като редовно, като задължителен такъв избираем предмет в училище, не е ли свързано точно и с това, че не сме се изчистили, не сме си дали ясен отговор за това какво е било до 90-те. Аз казах преди малко. Разказа, който разказваме за онзи период, не е еднакъв. Едни се разказват ние разказ, други се разказват другия разказ. Едно общество трябва да има един разказ. И този разказ трябва да бъде повярван, т.е. той трябва да бъде прият. Нямаме такъв. Вижте паметника за на руската армия. Нали? Това е ясно, че ние имаме проблем в обществото с разказите. И ако ние нямаме еднакъв разказ, то и в църквата е така. Църквата е така. В църквата, знаете, и с годините, гръцки лобита, руски лобита и прочее, това също е нещо, което предстои да се изговори. Да се изведе, защото ние сме българска православна църква. Ние не сме руска, гръцка, румънска, ние сме българска православна църква. И в този смисъл ние трябва да защитаваме българската православна църква. Естествено, в сестрински отношения с другите, това никой не го оспорва, но ние трябва да имаме собствена позиция. Не може да... Как да кажат? Глупаво е да нямаш позиция при условие, че имаш такава история. Защото ако нашите предшественици нямаха позиция, нямаше да има тази история. И сега ние сме длъжни към тях, а и към нашето съвременно общество да имаме позиция. Така че разказа, който трябва да си изприказваме, да си го разкажем, трябва да е един. Аз исках да попитам, така безспорно вашата длъжност е свързана с
преобладаващо административна работа, но все пак споменахте конференцията, която предстои. Аз от своя страна така си спомням, разбира се, от лекциите, вашите трудове. Какво предстои в такъв творчески план на вашата академична дейност? На моята конкретно? Да, конкретно. Ох, тя е една дейност. Да, административните задължения на декана са много. Почти целодневни, бих казал. И тогава, когато всъщност уж нямаш такива, все ще намери някой да ти възложи нещо друго. Аз не се оплаквам от това нещо. Когато съм започнал, съм бил наясно какво ме чака. За мен е важно да всички неща, които сме планували, да се случат. А в личен план, да, когато се наредим деканите, изпочват да ги съобщават, започват с професорите, доцентите са накрая. Но никога, по никакъв начин, това не ме е впечатляло. За мен е удоволствието, преди всичко е от преподавателската работа. Аз изпитвам удоволствие да седна пред студенти и да си говорим. Наистина това го чакам с нетърпение. От тук нататък вече чисто изследователската работа. Вижте, аз съм постигнал максимума си. Аз съм участвал в превода на Библията на български език. От тук нататък за какво друго да мечтая? Няма, просто няма такова нещо. Сега други въпроси, че в научните среди това не се брои като научен труд. Но това също не ме притеснява. Това, което много харесва и много обичам да правя, е, има един метод библистикът, който не е много типичен за нашите среди, тук за изтока. Това е така начината история на въздействието. Как определени разкази или библейски събития влияят в определен исторически процес, период. И в тази връзка в момента се опитвам да пиша една книга за Вавилонската кула, защото Вавилонската кула, всички знаем за нея, първо тя е началото на историческия процес на човечеството и второ съвременният Европейски съюз, съвет в Брюксел е направен по модела на Вавилонската кула. По една картина на един художник, фламандец от средните векове. И когато се натъкнах на всички цялата фактология, ми стана интересно дали Вавилонската кула, дали Европейския съюз е нещо, което се противопоставя на Бога, или нещо, което очаква санкцията на Бога, както вавилонците очаквали санкцията на Бога. Или е някакъв, как да кажа, някакъв бунт срещу Бога, или доказателство на човека, че може да бъде като Бог, както е всъщност желанието на Нимрод, когато правят Вавилонската кула. Така че такъв тип изследвания ме вълнуват много. Друг тип изследвания, естествено, са свързани с хабилитацията ми, е виното, библейското вино, виното. У нас е красива метафора за църквата като за вино. И защото Божия народ като за лозе, красивият възглас на архиереите, Господи, Господи, призех с небесех, нали? Погледни от небесата и виж Твоето небесно лозе, което насъди десницата ти. Така че в Стария Завет една от най-красивите метафори и една от най-сериозните въпроси е свързана именно с виното. Има един апокрифен текст в книга на юбилеите, където се казва, че след потопа Ной вижда по повърхността на водата се носи една клонка. И познава да е, че това е лозова клонка. И познавайки въздействието на виното преди, моли Бога да му каже дали да я засее отново или да не я засява. Тоест дилемата, дали да имаме вино пак или да нямаме. Но ако нямахме вино, какво ще направим на тайната вечеря? Така че тогава Бог му казва да вземе да посади. И затова се казва, че Ной беше първият лозар. Нали? Това е свързано с този апокрифен текст. Та мисълта ми е, че за мен е винаги било интересно всъщност правилното интерпретиране и употребата на виното в култовия живот. Виното, пак повтарям като метафора, виното е този странен продукт, всяка година различен, който се получава по един и същи начин като технология, но под въздействието на множество микроорганизми, които ние не виждаме, не чуваме, те правят от този гроздов сок, тази странна напитка.
Това е тайнственият живот в църквата, според мен. И аз затова смятам, че метафората... И това пак е в контекста на голямото ми занимание, да откривам такива неща, които биха били разглеждани по един определен начин, в определен контекст, в определена културна общност и така нататък. История на въздействие. Това ми са личните интереси. И другото нещо, което много ме вълнува и смятам някой ден, ако ми остане време, знаете много добре, вие особено двамата, че химнографията имаме канони. И в тези канони има песни, библейски песни. Първа песен, втора песен, девета песен. Тези песни са взети от библейските текстове. Много ми е интересно, защото точно тези текстове са избрани. Защото те са много специфични, особено старозаветните, не говоря за последните две. Така че бих се насочил да изследвам това нещо. Не било много интересно. А в такъв широк план, как се развива самата старозаветна наука в момента в света? Има ли нови открития, които да обогатяват науката? Ами, в целия комплекс от библистични дисциплини имаме една дисциплина, която се нарича археология. Тоест, ние разчитаме всяко лято археолозите, копайки нещо някъде, да извадят някакъв артефакт, защото всяко ново нещо би ни бутнало един метър напред. Един пример ви давам. Ние имаме още думи в свещеното писание, които са неясни какво означават. Те се срещат един единствен път или пък дори да се срещат по-често, не е ясно. Никъде в друг текст не ги срещаме. Ние имаме много малко текстове запазени, отразени на библейски еврейски език, така или иначе. Но въпреки това, т.е. въпреки цялото развитие на науката, имаме думи, които не знаем какво означават. Тоест, нашата надежда е, че при следващото откритие ние ще срещнем тази дума някъде и ще знаем какво означава. Ето, псалтира има постоянно възглава села. Села има хиляди хипотези, какво означават, но никой не може да каже със сигурност какво означава. Тоест, безспорно, изследването на Стария Завет е нещо, което не е спряло, продължава. Кумранските ръкописи в средата на миналия век. Те буквално отвориха нови хоризонти. Много често преди това неща, които сме ги възприемали и науката е смятала, че са писани постфактум, се оказа, че са писани преди, т.е. те са пророчески писания. И то е много силен текст с Исаия 52, 53 глава, Страшния раб Господен, всички богослови знаят за нея. Така че аз вярвам, че в старозаветното богословие има хоризонти. Как това изглежда в момента в Европа? Значи, рационалистична Европа беше направила малко крачки повече, отколкото трябва не в правилната посока. Значи, до такава степен историко-критическия метод беше изведен в култ, че в един момент започнаха се да се неглижират основни неща, каквито са свещеното писание, свръхестественото, чудното, необяснимото и прочее. Светите отци също. Западното богословие, като че ли леко, почва да прибира пак по посока на традицията, на наследството, което имаме. Така че западното богословие сега е в един, да го наречем, един етап на преосмислене на грешки, които са се случвали. Грешки, които ние не сме могли да направим, просто защото не сме имали шанс да ги направим. Значи щяхме да ги правим ние също. Просто пред нас нещата са се случвали по-бавно. Но пък, от друга страна, сме запазени от тези грешки и ние също трябва да се получим от това нещо. Но така или иначе, в световната библиистика всичко ново, което се случва почти, го има в библиотека Библика. Преди 25 години, благодарение на поколението преди нас, библиисти, професор Желев, професор Вълчанов, отец Чеваров, Световният съвет на новозаветните учени решиха да направят една библиотека тук. И така от 25 години библиотека Библика функционира. Почти всички най-нови издания, които се получават в Западна Европа или основните от тях са при нас. Така че ние имаме възможност да се сверяваме часовниците с съвременната библиистична наука. При нас... Ние с областта на Стария Завет никога не сме имали толкова млади хора, които да проявяват интерес, както в момента. Ние с колегата Дамянова имаме асистенти, това са колегата Русев и колегата Калев. И отделно това имаме докторанти, т.е. наистина един сериозен брой. Болката ни е, че последно време ускоря доста катедрата или специалността Нов Завет, където нямаме наследници.
Една от причините за това е, че новозаветната наука е много интересна за представителите на протестантските общности. Много често при нас идват да докторите да се учат такъв тип хора, които после пък трудно биха се реализирали при нас като преподаватели поради конфесионалните различия. И в този смисъл там имаме някаква празнота сега, но Бог промисли за нас и аз смятам, че ние до библистиката се движи в правилна посока и въпрос на време е тези моменти да се утвърдят. Основен момент е, както казах и преди това, текстовата критика, т.е. да имаме един библейски текст, който е ясен, който е точен, преводът от 25-та година да бъде преосмислен, защото той е текстов рецепт за нашата църква, но не можем да кажем, че е текст, който е изгладен от несъвършенства. И така, нашата основна цел е да имаме текстове, които да са разбираеми от моите хора. И в този смисъл аз за това наистина съм горд, че съм участвал в последния превод на Библията, защото моите текстове ги дадох задължително да ги четат деца първо, за да как ще разбират те текста. Защото в крайна сметка този текст е предназначен за младите хора. Този от националдалният, той нека се използва в църковна употреба, това е окей. Но този текст, всеки един текст мине 100 години, вече става неразбираем. Има думи, които не се разбират, термини, словосъчетания, дори ако щете словоред. Езикът е много динамична система, така че по посока на библистиката категорично ние трябва да... Нашият основен ангажимент е да имаме един библейски текст, който е разбираем. Вие сте работили с професор Вълчанов, ако не бъркам във връзка с този превод. Разкажете ни малко повече за това как се работи с професор така от такава величина. Той е много отговорно въобще да захванете да правите нов превод буквално. Не редакция на стария. Не. Първо, да се почне нов превод, трябва да се осъсмисли от какво, от кой оригинал. Защото стария завет е много специфичен. Ние имаме един оригинал на еврейски език, впоследствие завет като масорецки текст, но имаме една християнска традиция, която се свързва с септуагинта. Това е стария завет на гръцки език. И в крайна сметка някой претендира, че в новия завет цитатите са от септуагинта, което е така, и затова търсят септуагинта християнският стар завет. Така е, но като текстове септуагинта е превод от масорецкия текст. Т.е. човек колкото по-близо отиде до оригинала, толкова по-вероятно е истинският текст. И затова, когато се прави един превод, е много важно да се избере, да се стигне до решението откъде ще изберем, превеждаме. Извинявайте, че ви прекъсвам. Т.е. взимате само един корпус, от който превеждате или е възможно да се... Ние превеждаме от един класически извор, всички други можем да ги преведем като някакъв тип доказателства или под черта да се отбележи, че в някой текст имаме разночетение и така нататък. Но новия завет се превежда по Несли Аланд, изданието, което е било тогава на мода или което е било използваемо, а стария завет по масорецкия текст на хибрайка Штутгартензия. Така превеждахме ние. А как се стигна до този превод? След промените се ражда Българско библейско дружество, една формация, която съществува във всяка една държава. Това библейско дружество представлява сбор от много представители на всички религиозни общности, които възприемат свещеното писание като тяхната книга. И в България така се случва. В библейското дружество сега по памет 90-те години влиза сегашния патриарх дядо Неофит, преподавателите от Богословския факултет и други. Настъпва разкола. Тези други от българска страна, от православна страна, които са били, се оказват, че са част от разкола. И така се разделя Българското библейско дружество, оттегля се Светия Синод от представителството и Българското библейско дружество остава една доста, как да кажа, с преобладаваща част протестантски представители. Така или иначе, обаче, те се грижат за превода на български език и 1993-та година започва един проект за нов превод. Аз тогава все още съм студент. Помня си консултантите, които идваха, бяха от Англия, от тук, от там. И направиха превода в 90-те години, беше готов превод на Новия завет. И 2000-та година, връщайки се от чужбина, специализирах в Швейцария, точно Стар завет, еврейски език. Беше почва хъста превода на Стар завет и аз бях поканен в преводачната комисия. Беше ми трудно, бях най-младият човек. Аз тогава съм бил на 30-ти на години и работих с отец професор Шиваров,
Значи, това са имена, които тогава не смеех да си дигна главата, когато бяхме в една стая. Т.е. професор Шиваров, професор Вълчанов, професор Желев, сегашният професор Трайчев от Българската академия на науките, доцент Стефан Кожухаров, голямо име, славист и така нататък. И с тези хора започнахме 2000-та година, 2001-та година Стария Завет и 2013-та година завършихме, професор Вълчанов беше починал междувременно. Тогава започна като най-младия и завърши като председател на преводаческата комисия, защото междувременно пенсионираха се, починаха и прочее. Но този превод излезна и за мен е един четивен превод. Много добри отзиви има за него. И отговорността е голяма. Това, че знаеш, че превеждаш библейския текст. А работа беше много тежка. Ние превеждахме по екипи и сме се карали с часове накрая. Дори имахме случаи, в които не затваряха в Бояна, в Банки имаше някаква станция на Министерски съвет. За да нямаме възможност да се влияем отвън от някой, не затваряха там, буквално като песептоагинта превода, и превеждахме на место, с дни работихме, за да може да излезе този превод. Има и слабости, естествено. Това е огромен труд. Това са 13 години стар завет само. Но така или иначе пък текстът е четим и ясен. Тоест, има един проблем, да си го кажем, този текст не е признат от Светия Сина, т.е. няма благословията на Светия Сина. Водим го този разговор вече много години, голяма част от митрополитите са за, друга част от митрополитите вероятно са против. Аз очаквам с нетърпение да кажат какво би трябвало да се поправи, за да го поправим. Отворих даже един проект направих, в който отворих една страница, електронна, на която всеки, който открие нещо, което не му хареса, да го пише там, за да може да мислим за редакция на текста. Защото ние не претендираме, че сме безгрешни в този превод. Една жена се включи и каза, че, например, сме объркали думите за тези всички степени на магиосничество, които се срещат и в второзаконие, и в числа. Сега ми скочва годата, но магиосник, маг, чародеец, не знам какво, не знам, защото всички тези думички явно има области, в които тези думи са развити като термини. Е ясно кое е какво е, ние не сме специалисти. Та всякакъв тип, имаше един агроном, който беше написал, че писали сме някъде, че дървото сетим, сме го заменили с акация, примерно. Нещо такова беше. Той каза, че тези два дървесни вида не са чак толкова, не си приличат чак толкова. Тоест, има забележки, които е нормално да има и тези забележки на тях трябва да отреагираме по някакъв начин, но на този етап още няма така необходимост, защото Светия Синод не проявява особен интерес към това право. Истината е, че аз по някои столични храмове съм виждала да се продава, съвсем свободно се ползва. Аз съм чул, че имаме митрополити, които го подаряват на млади семейства след брака. Той се ползва, но има си хора, и това е, и аз съм много за, които като се отворят на първа страница да видят благословението на Негово Светейшество и така нататък. Тоест, ние сме членове на тая църква, и ние трябва да се съобразяваме с това нещо. Тя трябва да има санкцията на църквата. Аз съм православен християнин на Българска православна църква и искам санкцията. Сега, ако църквата ни я дава, вероятно има някакви причини. Съобразявам с това, каквото съм един от преводачите. Това няма никакво значение. Много ви благодарим за този разговор. Чувствайте се винаги добре дошъл в нашия подкаст и с каквото можем да съдействаме ние пък в отразяване на дейностите на Богословския факултет сме на линия. Ами може би тук е място да кажем, че Богословския факултет предлага магистърска програма Църква и медии и тази програма е стартирахме преди много-много време с желанието, с намерението всяка митрополия да има човек, който да е подготвен да знае как да отразява определени събития църковни. Защото сме се наслушали на глупости от сорта еди кой си отслужи към света литургия, след обяд 4 часа или къде знали. Имаме такива неадекватни съобщения. Така че пък ние подаваме ръка на всички медии, които се подвизават в не само в София, в България и каним за съвместни дейности от какъвто и тип да е, от какъвто и вид да са. Ние сме отворени за това нещо, определено. Ние не се притесняваме да бъдем гости на медиите. Особено аз категорично не се притеснявам, но и другите колеги никога не отказваме такъв тип изява, защото, пак повтарям, нашата основна задача е да мислим унесваме и да говорим на хората. Благодаря ви. Благодарим. Така, уважаеми зрители, се разделяме с вас. Ще бъдем заедно следващата седмица.
Епизодите на подкаста може да следите, в понеделник, сряда и петък от 10:30 по радио Апархийски глас. Както и на подкаста платформите. До нови срещи!